Почакай, Джо! Мек? Внимавай, може да рухне всеки момент. Мек? Джо, вземи фенерче. Всичко подава. Мек! Внимавай. Мек? Мек! Мек! Чу ли това? Какво? Чух нещо. Леко. Внимавай. Добре. Мек? Насам, момче. Мус? Тя е долу. Тук сме, Мек. Слизаме. Мек, трябва да махнем това нещо. Дръж се. Не мърдай, не мърдай. Готова ли си? Пази главата. Давай. Хайде. Държа го. Леко, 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 леко. Добре съм, нищо ми няма. Наведи се. Боже. Трябва да побързаме. Можеш ли да ходиш? Мисля, че да. Пази се! Мек! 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 Бил! Вземи ми часовника. Внимавай! Бил! Мек! Бил! Добре сме, излизаме. Докарайте линейка. Намерете линейка, веднага, вървете! Дай ми фенерче. Ще направиш ли по една пържола? Много мило, че се отбихте. Внимателно. Така? Така, бавничко. Бил, погрежи се за Мус. Май е доста уплашен. Не се тревожи. Ще го измъкна. Мус! Добре ли? Ще я задържим до утре за всеки случай. Забравете, нищо ми няма. Отиваш в болницата. Добре, ще отида, но с моята кола. Скъпа, колата ти е на дървото затъгала. Спокойно. Спокойно. Мус! Те са добре. Торнадото от четвърта степен, което удари Лакита, продължава да се движи на североизток. Но дори още по-мощно торнадо се формира на 40 км южно от града, където два от циклоните най-после се сблъскаха. Феноменът е крайно необичаен и... Господи, погледни това. Това може да е най-мощното торнадо за последните 30 години. Какво правиш? Проверявам как си. Как е тя? Оплаших се за теб. Боже. Нищо работа. Казаха, че имам цицина на главата и вероятно щупена ръка. Дай да видя. Няма какво да гледаш, дори не ме боли. Извинявай, че не бях до теб. Престани да се самообвиняваш. Измъкна ме от къщата. Трябва да престанеш. Не получихме предупреждение. Сирените се включиха секунди преди да ни удари. Дори не стигнах до мазето. Джо? Извинете, слушах радио и не знам дали изобщо те интересува, но наистина се случва. Прогнозират 5-та степен. Джо, същото ще сполети и други. Ти трябва да предотвратиш това. Не знам как. Напротив,
преследваш тези неща от дете. Това ти е работата. Върви и я свърши. Добре ли си? Мислих, че ще отидеш в болницата с Мек. Джо? Какво има? Какво има? Знам как Дороти да полети. Ама разбира се. Естествено. Намерете повече консервни кутии. Трябват ни ножици и изолирбанд. Пелцър, качи последната Дороти в колата. Размърдайте се, хайде! Ще го направим.